Здрасти, Иве! Тук с Йоан сме се събрали малко. Решихме да ти пожелавам някои неща по случай завършването. Като, например, да бъдеш красива. Муа! Много умна. Смирена. Игрива. Умерено силна. Никога гладна. Смела. И винаги щастлива. Сега малко по-сериозно. Иве, с Ники искаме да ти кажем, че ти си ценна и значима за нас. Радваме се, че си част от нашия живот. Пожелаваме ти да бъдеш все така весела, усмихната, лъчезарна, радостна. Ти свърши училище. Стига с тия звънци! Сега започва нов етап от живота ти, но човек се учи докато е жив. Трудности ще има, но ти ги посрещни с усмивка. Нека всичко да ти върви като по вода, само внимавай да се не лъзнеш. Бъди внимателна и нека Бог винаги да бъде с теб. Сега като за край, Ники, заповядай! Идвам! И кой каза? Едно, две, три!